Хора, хора, току-що се случи нещо невероятно. Аз по едно време съм... Току-що с... Събудих се обанята, да. Взел съм, че съм седнал... Оня ден сядам малко да спа и по едно време гледам, заспал съм. Аз съм взел, че съм бил сумнамбул и съм станал от леглото, съблякал съм се чисто гол, влязъл съм в банята, почнал съм да се къпя и съм взел сапуна и тръгнал съм да си сапонисвам газа и по едно време току-що събуждам се. Току-що се събудих и си гледам сапуна ми в ръцете, газа ми сапонисвам и си викам: «Маля сапуна, майба!»